това, което продължава, е. Има. Аре, дай. Давай. Взема включила така! Снимаме. Така! Марио! Така! Ооо! Така! Да! Майка ти! Твойта! Пак твойта! Тук нямаше агресия, повече агресия. Текнете дупето му. Ама аз съм виждал, не? Така! Да! Майка ти! Твойта! Баба ти! Стринка ти! Леля ти! Чичо! Ела сега да го мят! Герон, дай това бе! Брат, това стоя аз съм. Аз съм летят. Само това стоя. Това стоя. Печин, какво мислиш за тия работи? Не знам аз какво си мисля просто. Що да иде? Мисля, че не съм ял от 5 часа, брат. И че в момента стоим тук и не ям заради това, брат. Не е важно да ядеш. Ние ще ме прощаваш. Значи как бе? Не, бабе, зочината не е нормална ти, лути си, бе! Ти може към залеза. Бах, ти звяр. Оу, това беше яко. Това беше не съм.
Да, лакше носи боли на задаваш ми. Киро, как се чувстваш, брат? Най-лак. Окей. Валя, как се чувстваш? Супер. Брат, ти? Кво? Чувстваш се добре, брат? Чувствам се чувствителен. Ти как се чувстваш, брат? Искам още. Това е. Марио е следващия, брат. Мога само да кажа, че съм гладен и да ходим да ядем. Нещо за даката. На даката майка му. Само ти мога да кажа. Дака, как се чувстваш, брат, си днес? Стели, ти как се чувстваш днес? Да. Ево. Вамго? Хорешо? Вамго му на даката. Ясно.